И здравейте хора, днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Създадем една нова земя. Арде. Сега ще играем. Днес, поне за сега, ще ми е първият ден, който ще снимам. И заради това трябва да ви хареса този клип. Не знам. Сега ще снимаме. Да видим дали нещо ще можем да направим. Дано да можем. Къде се спалнах? Още всичко не е готово. Браво бе! Не съм се спалнал за сега на остров. Иначе пък по друг път се спавам на острови там други. Добре, дай да се отсечеме малко дръвца. Да си направим един крафтинг тейбъл. Знаете, че винаги от сега казвам, над 15 минути най-много мога да го направя този клип, защото не мога повече, иначе няма да мога да го кача целият. Да видим. Добре, да крафтнем сега крафтинг тейбъл. Прекрафтнахме го. И така. Правиме си пръчки. Не, чучки бе. Правиме си брадва, правиме кирка. Правиме меч. Правиме и друго, всичко друго имаме, да. Махам с крафтинг тейбълът. И отивам да направя дупка. Всеки знае, че първо трябва да се направи дупка винаги, всяка вечер. Всеки знае това в Minecraft. Пък какво е? Това с пещерята. Сега ще отидем да видим на някъде, да се намерим някъде да се направим една дупка. Но и освен това ще си изцека малко дръвца, че знаете, че ще ни трябват за факли дървата. Това е някакво си доста черно дърво. Някакво доста яко. 8 дърва дори ще не стигнат. Мисля. Дано да станат. Овца ли това беше? Да. За мой късмет и овца също си намерихме. Преубихме я. Даде ни това? Да. Само още от 2 овци се нуждаеме. Дай да се умитаме от тук и да се търсим някакво място за дупка. Хубаво да е. Извинявам се, че толкова кратък ще го направя клипа, защото не мога да го направя повече, защото знаете, може би знаете защо не мога. Тук намерих и конче. И малко съм и болничък. Не, че съм болничък, просто така съм. Да видим къде да се направим. Вече намерихме. Даже си намерих хубаво място.
Той бе. Той. What? Човекът ми, контролите ми вече някакви други нещо ми станаха на Майнкрафт. Не знам защо. Еми, ето, тук ще ни е дупката. Камъните. Камъните са добро нещо, обаче, ако нямате кирка... Извинявам се. Че кихнах. Сега така продължаваме. Добре, така. И да не е такава чак път. Да е малко по-големичка. Според мен. Какво да говоря и аз не знам вече. Чакай. Да. Аз път. Не можах да го реша. Еми, викам така да не е къща. Тук крафтинг тейбъл да направим една печка. Да крафтнем и... Къде е вратата? Вратата... Как се правеше вратата? Ето я. Не е кирка бе врата. Добре, вземаме врата. Слагаме. Точка забравих, че трябва да крия сега. Няма да е до там вратата. Защото знаете, че ще влязат зомбитата и нищо ще ни направят после. Това е гадно. Тук пък ще сложим печката, в нея ще сложим така, три тук. Светна за сега. Ще чакай и от тук също малко да ви съмнеме, до тогава да правим така малко да поправим малко тази къща. В една земя, това не го бях снимал, в една земя направо се бях намерил една къща и то направена къща. Не знам. Знаете ли какво? Къде са това? Ето така и така. Пак така става. Добре. Да си крафтнем факли. Добре, факлите къде са? Ето ги. Добре, така малко да осветиме с една факла. И отвънка малко също да осветиме. Така и така, малко да осветиме така. Викаме кравата тази да го пием и да вземе кожа за броня. Когато намеря и овца, това вече ще е това добре. Ето я дупката за първата вечер. И викам да се направя и храна за всеки случай. Не, тук беше това. Тук. Добре. Това доста ще гори сега. Заради това да отидем да си потърсим храна. Храна. Добре, никъде не виждам. Си взема малко гъби. Че не ми дава гъби.
Даре. Чак сега. Плиз, дай гъби. Плиз. Молата, дай гъби. Колю, дали гъби. Браво, дари 2 гъби. 6 гъби ще ми стигнат. Нали затвори съм. Това, кога е станал пък аз. Плиз, това става и тук. Не, гъбата тук не става. Какво сега да направим? Кол. Сега няма да го изкопа, когато се отивам, когато първата вечер вече не. Ето виждам, че се стъмнява вече навънка. Ето, слънцето залязва. Сега ще излязат и тъпите зомбаци. Не ги мразя пак тях. Хора, пишете долу в коментарите какво беше това нещо. Каква игра искате да снимам и аз ще се сваля, но над 1 мегабайт не мога повече да снимам. Заради това на толкова не мога. И още най-много 4 минутки да го снимам този клип. Щом, че толкова стана 11 минути. Мака. Доста страшничко. Дано да ви хареса този клип.